Четене от Светото Евангелие от Йоан. В началото беше Словото, и Словото беше у Бога, и Словото беше Бог. То беше в началото у Бога, всичко беше сътворено чрез Него, и без Него не е станало нищо от това, което е станало. У Него беше животът, и живота беше светлината на човеците. И светлината свети в мрака, и мракът не я обзе. Имаше един човек на име Йоан, изпратен от Бога. Той дойде за свидетелство, да свидетелства за светлината, тъй че всички да повярват чрез него. Той не беше светлината, но беше изпратен да свидетелства за светлината. Съществуваше тази истинска светлина, която дойде в света и просветлява всеки човек. Словото беше в света и светът бе създаден чрез него, но светът не го позна. Той дойде при своите си, но своите не го приеха. А на онези, които го приеха и повярваха в неговото име, той им даде възможност да станат Божии чеда. Те не се родиха от кръв на земните родители, нито от плътско желание, нито от мъжко желание, но от Бога. И Словото стана плът и живя между нас, пълно с благодат и истина. И ние видяхме славата му, славата на единородния от Отца. Йоан свидетелствуваше за него и гръмко възвестяваше: този е, за когото казах, той идва след мене, но ме превъзхожда, понеже съществуваше преди мене. От неговата божествена пълнота всички ние получихме благодат след благодат. Защото законът беше даден чрез Моисей, а благодатта и истината дойдоха чрез Исуса. Никой никога не е видял Бога. Единородният син, който е от Отца, той ясно го разкри. Това е Слово Господне. Ето, честита нова година, брата и сестри. Това е Свето Евангелие от Йоана. Започва точно в тази година, именно с думите: в началото беше Словото. В началото на тази година има едно слово за мене и за тебе. Това четиво, което се чете във втората неделя на Рождество в католическата църква, отваря тази нова 21 година. И въпросът, който те задава това слово, е следния: доволен ли си от празненствата? С какъв дух посрещаш тази нова година? С какъв дух изпращаш миналата? Ядосан ли си? Тъжен ли си? Ето, днеска това слово идва да ни помогне да разбереме нашето състояние вътрешно. Откъде идват всичките наши неразположения, мърморени и така нататък. Представете си едно дърво, корените на едно дърво, така е и нашия мисловен апарат, нашия език, нашето мислене. В основата си има едно слово, има една вест, едно слово, върху което ние сме построили целия си наш мироглед. В началото има едно слово. И там трябва да търсиме причината за това дали сме щастливи или нещастни. Ако в началото, в корена на твоя менталитет има едно слово, което ти казва, предано от твоите родители, може би, или от обществото, което ти казва, че Бог не те обича, че Бог не съществува, че ако имаше Бог, нямаше да почине майка ти, или пък ако имаше Бог, нямаше да си без работа, ако имаше Бог, нямаше да си роден в България, в Видин и така нататък. Ако имаше Бог, той нямаше да позволи да се случи това нещо с детето ти. Ето, ако имаше Бог, той нямаше, който би трябвало да бъде добър, той нямаше да позволи това нещо. И втория плод на това слово идва: прави всичко от само себе си. Ти си Бог. Прави всичко възможно да не страдаш. Защото Бог не съществува. Дори да ходиш на църква, дори да правиш всичко, както църквата ти казва в основата си, ти не се доверяваш на Бога. Ти не смяташ, че Бог те обича. Не те обича такъв, какъвто си. Не те обича такъв, какъвто смяташ, че би трябвало да бъдеш. Смяташ, че Бог би трябвало да те промени, или Бог не приема твоите слабости, твоите грехове и така нататък. Този Бог, който ти си създал, е един строг съдия, който непрекъснато те гледа отгоре и непрекъснато те контролира. Ето, това слово днеска ти казва едно нещо, че приеми, роди се отново, приеми в сърцето си тази добра вест, че Бог те обича. Обичате
по такъв начин, по какъвто никой в света не те обича. Днеска, в крайна сметка, с това Евангелие Бог ти се обяснява в любов. Той казва, независимо от това, че си грозен, независимо от това, че си нисък, независимо от това, че ти си грешен, независимо от това, че ти крадеш, лъжеш, гледаш интернет, ходиш не знам къде, гледаш чуждите жени и чуждите мъже, че в сърцето си един предател, един човек свързан с парите, един, който в крайна сметка не обича никой, освен себе си. Ето, днеска това слово ти казва, че Бог те обича. Такъв какъвто си. Без никакви условия. Безусловно Бог те обича. Защото светът чрез него стана. Всичко, което виждаш, красотата на света е за тебе. Защото Бог иска да ти се обясни в любов. И ако ти приемеш това слово, наистина, се родиш отново. Не само физически от твоите родители. Не само да наследиш менталитета на твоите родители, но да имаш ново начало. Ново начало в себе си, което да признае, че Бог те обича. И тогава цялото дърво на твоя менталитет се промени. Изведнъж започваш да гледаш жена си по различен начин, децата си по различен начин, започваш да гледаш и шефа си по различен начин. Започваш да гледаш света по различен начин. България ти започва да ти изглежда различна. Самият ти започваш да не се съдиш. Затова обаче, къде може да чуеме това слово? Къде може да се родим отново? В църквата. Така че църквата не е място за култ към Бога. Място обратното, за да приемеме Бога. Не да му дадеме нещо, а да приемеме от Него тази благодат, която идва от Него. Не само да се жертваме за Бога, защото единственият, който се е жертвал, е Исус Христос за мен и за тебе. Така че църквата е тази отроба, която иска да създаде християни, които да ги роди отново. Защото светът ражда хора, които са сираци. Хора, които живеят все едно, са абсолютно сами в този свят и не знаят къде отиват. Така че Словото става плът. Не само в Исус Христос, а в твоя живот. Защото то съществуваше преди тебе. То може да ти обясни защо на нещата. Защото има нещо, което е преди тебе. Не са твоите родители. Има нещо още по-дълбоко от твоя род, от твоята държава, от това, че си роден в това време. Има една мъдрост, която идва от вечността, която е преди тебе, както казва Йоан Кръстител. Затова, гледайки кръста, Исус Христос обяснява кой е Бог. И кой е Бог? Бог е любов. Любов, която никой човек не може да ти даде. Любов, която ти, ако Бог те докосне в сърцето, ще станеш в момента и повярваш най-щастливия човек на света. Въпреки всичко. Така че това слово е също повик да се припомним за нашето кръщение, този печат, който е именно този знак, който направи синове и дъщери на Бога и брати и сестри в едно Божие семейство. Така че християните започват тази година не като сираци, не като самотници, а обратното, като чеда Божи.